И да не ви е удобен, и да ви е удобен. Често казвам, много не ме интересува. Какво ще го сложа тук? За прекъсна водата. Тръгне да идва. Така взимам още вода. Да стане Infinity Water. Още една кофа. Хайде. Готово. Какво си пасата? Седно. Тук и без това Infinity Water. Infinity Water. Тук айде. Да видя. Може да изкажа, така че. Сега ще влезе. Как ще влезе, като няма фейсгейт? Хубаво. Що съм забравил за най-важното нещо в градинките. Не точно най-важното, ама айде. Пак се е важно. Фейсгейт, точно вземи фейсгейт има. Ще оградка тук. Ето е. Къде да поставя с тази галина? Тя е добре. Ще влизаш в градинката ми да бъде бати факчилто. Сега да видим. Ево така мършо. Пай. Спай. Бри бе. Абе бри бе. И аз мине. Да ги убия. Така сега ще умреш. Але. Тоест ти ще умреш също. Да не пожала. Ще взема паежината ти. Паежината ти. Къде ти е това пак? Не знам, айде. Пиле, това е малко. Колко паяци в този баял, не знам, ама айде. Така да бъде. От тук сега ще трябва лопата. Да. Сега ще влезе и ще покопая. Да. Точно така ще копая. Помага. Вижда, че е Infinity Water. Аха! Пиле! Не иска да прескача постоянно, ама няма да влизаш тук. Тук е градина, не пилешки развадник. Хайде чук, какво ще кажеш? Това са не си някъде, без иска. Тук трябва да направи Infinity Water. Ще ви трябва 2 или 3 кофи. Още. Търпи се. И тук още една кофа. Ще трябва. Ще бъде тук. Още 2. Ама. Сериозно. Още да. Полеза. Тя страна. Сега вода, само се разкарва за вода. След да стига толкова. Аз стана голяма. Чупката ма! Добре, така. Отива за още вода. И така. Да ви кажа, че може да снимам няколко клипа в един ден и да ги качвам по различно време. Защото може да няма време и само да го кача. Защото според мен е най-добрата идея. Вместо да не качвам нищо. По-добре от нищо.
Така, тук сложа дъгта. Така. С моята бутичка, която ето я. Ще я разкопая това. Ей. Така. Вот ще му дам това да става. И вие по-близо. Така. Ето 6 сит. 5. Точно 6, така че 5. Готово. Сега да видим от другата страна. Стига ли! Така, сега ще покупая малко пясък. Като чувате да вълвали. Сега ще покупая малко пясък, за да мога да направя сандстоун и с негова помощ да закрия мината. И да стане закрита мина. Възика се, трябва да просто да е такава голяма дупка. Иска да е от един същия материал навсякъде. И тази къща мисля, че е перфектна. И защо не е тъпа, а е готина. Пак казах къща, това е барака. Представи да го бъркам, това е пълна барака. Няма нищо общо с къща. По принцип на моите survival, където игра survival, събира по-бързо материали, защото и също не снимам. В момента снимам и не събира толкова често материали, колкото строя. Повече отивам за храна, обаче сега ще спа. Сега малко паше за материали. Обаче слезам често руба. За да разхвърля малко моите глупости. Убедете са. Така да спи. И да ви кажа, не съм сигурен кога ще снимам с приятели. Защото, пак ви казвам, единия не знае къде му е таблета и е счупен, а другия просто не знае как да играе. Няма да споменавам имена, кой не може да играе, кой може. Така... Пайрите ще си сложа тук. Багото така. Нека се става тук. Нека така сега. Аз си направя още една лопата. И аз ще стая. Нека се пече. Така, колко са епизода? 10 минути. И така, видя, че знаете след малко колко може следва, само да си направя видеята. Опа. Нека бъде камера. Нека го оставя тук. Така тази лопата нека седи тук. И така. Събира малко пясък около мен. Без това е прекалено много ведрати. По-лево да почва да си правя ферми. Да развъждам животни. И горе се развия. И между другото ще почва да си има на GTI. Да не ви хареса. Само се колебая между San Andreas и Vice City. Но няма да е голяма поредицата, ще е малка. Даже може да е поредица ще снима между тези на Minecraft епизодите. Защото в момента по-добре снима на Minecraft. Повече се гледат. И ако някой... Омага! Мисля, че това го видяхте. О, обаче намерихме спаун. Да. Мисля, че току-що това го видяхте. Аз събирах пясък. И... стана това. Това е хубаво, дано мога да го кача. Дано се снима. Така, да, това е спаун. И сега ще ги убия тези. И се потърся чест.
Да, човеки как се спалват. Да, това е спална. Ето спална. Сега ще го щупа, защото не искаме паяци около нас. Обаче това е голям спал. Ето чува зъбите. Чудес щупи ми се старата лопата. Чупа солта. И сега, ако няма чест право, ще се носа много. Това продължава. Фак! Па те са много тука. Тука ще отива този човек. Я да бъдете. Кой ще кажете? Нападаме 3! Паяк! Я умрете! Може ли си да прави XP ферма, но тук няма XP? Тъпо. Изкопая целият пясък около спаунера, за да намеря честа. Защото иска този чест. Ето го! Те са два! Супер! Кой знае какво има вътре? Да не има диаманти. Този има и 3 кофи. Барут. Ще са тук. Не мога да го отворя, сега ще го отворя. Но има повече често от това. Иска да сам. Са хубави нещата, ама да сега не се откривал спауна в Pocket Edition. Моят приятел беше прав. Има. Аз не му вярвам, защото няма XP и за какво да има спауна, като няма XP. По принцип спауна се ползва за XP ферма. Чупи ми си и новата лопата. Види дали имам някаква. Имам още една. Аз се запасил с лопати, бе. И този бос и това ще го взема. Няма да сега, защото ще трябва да свърша този епизод. И това беше от мен. Аз бях The Game и абонирайте, дайте пожелание за този клип, защото намерих първия си спал и